става тук? Бе, нов клип ли виждам? Какво става, хора? Аз съм Данаил и днес тук е на януари в момента, обаче времето е топ, така че много ми се докара байка, който между другото сега ще ви го снимам мега прашателя, не съм го карал от няколко месеца. Но сега ще му направим едно кръгче на градско каране, така че пожелавам приятно гледане и направо се метаме. Ето го голста, буквално 3-4 месеца не е ваден. Като може да се види просто хора пръха по рамката. Вижте вилката. Цялата е прашасала. Сега ще отидем малко до БМ да му напомпим гумите, защото там ми е помпата. Че между другото за 4 месеца доста добре държи, обаче като ще карам стълби са малко меки. Така че да. Айде направо се мятаме. Готови сме. Байка е напомпен, затваряме багажника на Хикса. Мале хора. Такава одисея с този френския вентил. Докато се сетя как се помпеше изобщо с него, човек сигурно половин час за оправя с тъпия френски вентил. Но това не е важно, имаме две здрави гуми вече напомпени, така че мятаме за да караме, че направо не издържа вече. Заради тая шитня. Но вече сме топ. Мале хора, много духа. Ама кантара, важи. Хора не съм карал 4 месеца, човек. Ама кантара. Хора, много духа и много криви кантара. На дърта. Една средна линия, къде доброто става време. Очудвам, че е толкова празно. Ами, какво да ви кажа, байка се държи без грешка като цяло, начука на дърво. Обаче хора, толкова отдавна не съм карал и в момента само от дърта, буквално колената ме заболяха. Сега отивам там да дилфинарим и нови скокове. Че тук направо се остави душата. Проблема, хора, че има днеска е неделя, топло, има мега много хора. В подлезите има хора, не мога да карам хубаво стълбите, така че може да се направи един паметник. Обаче не знам дали ще имам толкова време и енергия. Така че сега ще направя един бърз байкчек. Така. Ето ги. Това е един трапец, който има бахти мизерията, обаче са го променяли, what the fuck, нямаше дупка преди. Много остър са го направили, обаче той ще би началка, но нищо. Така, този. Това, което е някакво малко скокче. И това също. Като цяло, не е нещо, кое знае какво, аз обичам и тази линия, защото е много скоростна. Може да се изсилиш яко и тук да въртиш липовете. Сега ще мятаме тук каквото има. Ме се силим. Добре, тая възраст не ми се отразява добре, хора. Лявото ми коляно умира. Ай! Би трябвало да си тук дигаме една скорост. Тук идеята е да хванем виража, защото помага за засилката. Чак! И как хвърля! Бясната контра, хора. Добре, ти има изкефи. Ти хвърля я. Правим тая линия, тоя. И онета, който е накриво, на който по принцип аз въртил и по другата страна. Обаче, като се изсилиш яко. Въртиме за последно. Сега докато се почувам, ще направим един бърз байкчек. Като аз съм ви правил, обаче не пречи пак. Так му да стане в видеото, защото другото е на отделен клип. Така, Ghost Riot 2019 рамка, като цяло байка е 2019. Fox, Full Fox е, Full въздух. 34-ка отпреде, 27,5 са каплите, като цяло байка е 27,5, нали? Тук е Fox Performance Float
Всичко е въздух, хора. Тук си има ребаунда и компресията. Тук също. Тук са помпи, нали? Не е там, но ребаунда е долу. Тук е компресията. Така съм го взел. Предният собственик е правил работите по визията да се мачва с черно или лаво. Като между другото, наистина някои доста от работи са китайски. Важните части не, но примерно бара, седалката, главините са китайски, обаче хора буквално държат мега добре. Задната главина цъка мега якото. Дисковете мисля, че също, обаче нито са криви, хора, и предния лекичко, ама много лекичко. Задния изобщо. Спира, защо ли спира? Спирачките са Saint, хора, най-високия клас на Shimano. Обтегача и като цяло командите са си SLX. Страна може да покажем и касетата, която е 12 скорости. Исках ендуро, не DH, защото да мога да се въртя по байра. Това е най-високата скорост, на най-големия венец. Това се върти мега лесното, хора. На Кухълс. Друго водача, както виждате, цялата цветова гама е тази. Мен лично много ме радва. Гумите си на стандарта, отпред са DHF-ката 27,5, както казах вече. И тук сме на Schwalbe Nobinik. Тя е малко по-тънка, но няма ядки. Топ се държи байка. Айде! Добре. Хора имаше малко хора в подлеза, бяха далече, но се стреснаха малко, неразбираемо. Много духа, жълт коте, знам, че нищо не чувате, обаче сега ще покантарим малко, защото да видим мога ли още забравил ли съм, какво става тук. Момент. Опа! Батко ви може ли да кантари? Имам на клип как съм взимал пантеона целия на кантар нагоре. Така че... Опа, мали тия форски хора. Или педалите ли не ми държат? Много се хлъзга. Ма той вятър криви много. Много криви вятър. Има хора там. Сега ще пуснем. Но, както виждате, кантара не се забравя. Завил този вятър на кантар. Духа ме на много. Мамка. Прибрахме байка. Това ще е всичко днешното видео. Надявам се наистина да ви е харесало. Ако е така, ударете лайка, абонирайте се, да достигнем някаква част от предишните абонати на стария канал. Ще има скоро клип от кола. Наистина, каквото мога ще направя, защото наистина няма време, както ви казах, но много ми се кара, така че едно DH каране ще се измисли задължително, така че да. Това беше. Чао от мен и до нови срещи.